нов мини лайф евент, пясъчни бури, колаборации с Fallout и Карибски пирати и още много други работи. Това е, което трябва да знаете за сезон 3 на Fortnite. Преди няколко дни имахме новия мини лайф евент за края на сезон 2. Вече изгледа, че всеки сезон ще има такъв мини лайф евент, което е доста яко. Да, това не са големите лайф евенти, които имахме преди, но поне е нещо. Този евент имаше няколко различни фази. Това, което ставаше, е, че статуята, която беше на Олимп, се чарджваше и с една светкавица удряше кутията на Пандора. Обаче защо всъщност ставаше това? Каква е историята зад този мини евент? Историята в сезон 2 беше ориентирана върху това как Зевс и боговете искат да унищожат като цяло хората, които са на острова и като цяло целия свят. Боговете бяха лоши в случая. И кутията на Пандора като цяло им пречи да го направят и затова искаха да я унищожат. Затова статуята на Олимп изстрелваше тези светкавици към кутията. Както казах, имаш няколко фази от този евент и накрая вече, когато дойде последната фаза, кутията на Пандора всъщност се унищожи и отиде в океана, който е около мапа. Обаче с унищожаването на кутията се появи огромната пясъчна буря, която малко по малко идва към острова. Тая пясъчна буря в момента е доста далеч от острова, но до края на сезона ще дойде буквално на метри от острова. Естествено, това ще доведе до сезон 3. Сезон 3 ще започне на 24 май, което се пада петък и ще бъде апокалиптичен сезон. Тематика ще бъде постапокалиптик, като примерно Mad Max и Fallout. Такава тематика сега не сме имали, така че това е доста яко. С идването на тая пясъчна буря ще получим нова пустиня на мапа, която ще бъде нов байом, което е напълно тематично. И по време на мини лайф ивента всъщност имахме някои доста интересни тизъри и истерегове за сезон 3. Първо като се появи бурята, се чу един звук на китара. Тази китара всъщност е директно свързана с Металика, тъй като в сезона ще получим колаборация с Металика. Металика ще бъдат първо новите артисти в Fortnite Festival, но също така ще получим неща и в Battle Royale. Предполагам, че членовете на Металика ще получат скинове в играта, както са получали от сега всеки артист в Fortnite Festival. А това, което ще получим в Battle Royale, ще бъде една китара. Тази китара беше ликната за първ път преди може би 2 години и това, което прави, е, че ще работи много подобно като бумбокса. Ще изстрелва някакви звукови вълни, които ще бият на противници и на постройки. Така че това ще е доста интересно. Не знам дали ще бъде толкова кенсър, колкото бумбокса. Ще трябва да я чакаме и да видим, но да, това ще получи в Battle Royale с тази колаборация. Друго доста интересно нещо с пясъчната буря е един звук, който може се чуе като отидете плюс до нея. Този звук, като го минете през спектрограма, се визуализира ето това нещо. Това е някакъв череп и много хора спекулират, че този череп ще бъде скин от Battle Pass-а. И от скин сервитата, които имаме, вероятно ще изглежда по ето този начин. Скина, така че нищо на това да е лошия на сезона или да е част от Battle Pass-а, тъй като този череп и начинът, по който е облечен скина, е много тематично за този сезон. Естествено, хора, в това видео ще направим гивуей на два Battle Pass-а за сезон 3. За да запишете, просто трябва да се абонирате за канала с камбанка, да харесате видеото, да напишете кода ми KOKIMOENO в item shop-а на Fortnite и накрая напишете долу в коментарите името и в Discord или в Fortnite. Успех на всички сега, нека продължаваме. Официалното име на сезон 3 е RECT. Буквално при няколко часа получихме ето тази официална снимка, която потвърждава, че в сезон 3 ще получим колаборация с Fallout, което е много яко и отново е супер тематично. Аз не съм вярвал, че ще казвам Fallout игрите, обаче наскоро гледах новия Fallout сериал и супер много ми хареса, така че яко ще получим тази колаборация. От тази колаборация ще получим естествено нови скинове и най-вероятно този скин, който виждаме на снимката, ще бъде в Battle Pass-а, тъй като обикновено при официалните тизъри, ако е показан някакъв скин от колаборация, обикновено е в Battle Pass-а, така че нищо това да е секрет скина за следващия сезон. Също така тази снимка потвърждава, че ще получим пустинята и ще получим нова Fallout локация, което е супер яко. При няколко седмици получихме ето тази снимка, която ликна всичко, което ще получим през 2024 в Fortnite и ето какво разбираме от тази снимка за сезон 3. Първо, тази снимка потвърждава китарата, за която говорихме, тъй като в нея виждаме скин, който държи китарата. Също така виждаме и новите бронирани коли, които ще получим в сезон 3, което отново е нещо тематично. Не сме виждали бронирани превозни средства от Chapter 3, така че това е яко. Другото нещо, което ще се промени, е влака в момента, който имаме на мапа, тъй като влака ще се превърне в парен локомотив и ще бъде брониран. Така че влака със сигурност ще получи някакви промени
през следващия сезон. Така че това са доста интересни работи. Даже може да видим как изгледат всъщност новите бронирани коли, тъй като на някои контент креатори в реалния живот им бяха пратени играчки, които ще бъдат новите коли в сезон 3. Така че това е доста яко. И другото много интересно нещо отново за превозно средство е, че вероятно ще получим монстър тръкове в Fortnite. Нали, те огромните камиони с огромните гуми, човек. Друга нова механика, която ще получим в сезон 3, е това, че може да крадем коли, както в GTA. Отново това се вързва с тематиката на сезона, тъй като като си в някакъв апокалипсис, човек, ще крадеш коли, кола правиш, нали? В смисъл, трябва да оцелеш по някакъв начин, тъй че това също е яко. Но може би най-голямата колаборация, която ще получим в сезон 3, е тази с карибски пирати. Със сигурност ще получим скин на Джак Спаро и вероятно ще получим скинове и на някой други герой от карибски пирати. Има голяма вероятност да има и мини батъл пас, тъй като вече Fortnite правят поне по един мини батъл пас на сезон, така че нищо чудно карибски пират да получи мини батъл пас. И ще бъде много яко, ако получим и локация на карибски пирати, някой от корабите, ако бъде добавен в играта, ще бъде доста яко. Така че това ще бъде може би най-голямата колаборация в сезон 3. Нищо да получим колаборация и с Mad Max, тъй като е перфектно за този сезон, но за сега това не е потвърдено. Въпреки че интересен факт е, че на 24 май, когато излиза новия сезон, излиза и новия филм на Mad Max. Така че напълно възможно да получим и с него колаборация. През юни месец също така ще получим и огромен апдейт в LEGO Fortnite, където Коломбо ще се завърне, което е доста яко. Искаме се да се завърнем в Battle Royale. За жал, за сега това няма да се случи, но поне в LEGO Fortnite Коломбо ще се завърне. В Rocket Racing ще получим също така нови мапове с такава темпъл лава тематика, което ще бъде интересно за хората, които играят Rocket Racing. Друго нещо, което трябва да получим всъщност в сезон 2, обаче се отложи за лятото, е колаборацията между Fortnite и Fall Guys. Тая колаборация ще донесе всъщност доста неща в Creative и вече хората ще могат да правят всякакви различни мапове. Ще получим също така и Fall Guys скинове, което е много интересно, не съм сигурен точно как ще работи. И специалното нещо, което ще получим за Battle Royale, е, че ще имаме нещо много подобно като Mothershipа през сезон 7 на Chapter 2. Ще може да се играят някакви такива мини геймове в Battle Royale, където ще си на едно състезание с другите хора от лобито ви. И първият човек, който успее да мине състезанието, а както в Fall Guys, ще получи някаква награда, най-вече хубав лут. Така че ще е много интересно, аз много харесах Mothershipа в Chapter 2 сезон 7, така че ако получим нещо такова отново, ще е доста яко. Друго нещо, което може да получим в сезон 3, е Proximity чата, който е горе-долу гарантиран, тъй като наскоро бяха добавени файлове за това нещо в играта. Обаче сега ще бъде само в Creative, но ще бъде много яко, ако добавя в Battle Royale. Обаче може да стане малко това е токсично, така че не съм сигурен точно как бих го направил, но ще бъде яко. Преди началото на всеки сезон, един от създателите на Epic Games, Mark Rain, всеки път дава една специална дума, която тизва сезона. Този път думата беше Nitro. Това може да е свързано или с новите коли, или с ето този скин, на който пише Nitro. Така че напълно възможно този скин да бъде в Battle Pass или в Item Shop-а. Друг нов скин, който може да получим, е нова вариация на Dummy скина. Тъй като в последния апдейт за сезон 2, този скин беше добавен като NPC на мапа и като отиш да говориш с него, диалога подсказва, че той ще получи нова версия на скина, най-вероятно в сезон 3, и от сервер скиновете имаме ето този концепт, който е тематичен за този сезон и е напълно възможно да получим нова версия на Dummy скина. Също така много контент креатори пушиха ето тая картичка, от която като се прочете, става ясно, че следващия сезон ще бъде много фокусиран върху превозните средства и новите коли, така че може да се получи доста яко. Така че хора, цяло, това е цялата информация, която знаем за сезон 3 на Fortnite. Сезона изглежда яко, надявам се, че бъде хубав. Може ми кажете какво ми зло в коментарите, аз бях Хакмона и се видим следващия път. Тъй, че до тогава.